Маршо, я мълчи там, бе. Колко е часа в момента? 23:38. Става и да ми кажеш, като стане 12 часа, да спра клипа. Добре. Това трябваше ли да го кажеш в клипа или? Вау. Е, а? Кой промени този YouTube, бе? Неговата леля. Кой има хапи? Кука. Ей, този Марк Зукърбърг. Той беше на Фейсбук. Така, сега, само да правим, така се прави питейна вода. Не питейна. Може и не пиено, бе. Откъде знаеш? Така да ви разпоръча, тук нямаме. Става много... Много си бъй кръвния. Къде доста дръвчета и овцета. Брат, кажи ми колко трябва да си горд, ако имаш реплика на G-Shock. Защото той ти е чул или там кохте със себе си. Направо е... Брат, в моето даскало всички носят реплики на G-Shock, разбираш ли? Някакъв акция. Оригинал G-Shock. Да. И просто някакви такива стават смешни, чак. Няма се научи. И почти всеки е с реплика на iPhone 6. Реплика. Има Да. реплики на това чудо. Да. Има... Ти предаваш се на сето. Има реплика. Да. Даже аз веднъж намерих една реплика. И съжалях, че е реплика. Вика си съжаля, че да ми... Да, направо. Някакъв такъв, iPhone 6. И гледам после, нали, как да сравниш дали е реплика или не. И се оказа, че е реплика. И fuck you. Да го фърлях в реката. Да. Така. Аха. Добре. Сега мисля, че виждате какво става. Той ни даже ще запълни. What the fuck, бе? Казвай. Ще гледам така едно гифти. Чай, ще го пратя, после го виж. Не го плаща сега, че ще се... Нищо такова. Приготви се. Не, аз мисля, ти го пратих във Фейсбук. Окей. Започваме да строим флора. Какво почна да строиш? О, Не, ще отдавам. То тъй става, като не мога да положиш. Аз не мога. Защото не живея във Варна. Не казал. Който и всяки са тия скалтаци. Абе, хура. Хура! Не. Тъжно ми, брат, тъжно ми. Мога да штракам с палеца на крака си. Тихо е.
Добре, какви са тия хора, никой не познавам тук. Това би ми денята, нали? Чакай, че се дават тук и... Дави са в калата си. Чай, нещо друго да измислим. Чай се. I like I'm liking you very too much. 50 Ехе, твой английски е на over 900%. Аз съм само шестици, капа е, Ехе. Аз за срока имам 6 по-английски, момче. Кога съм 3, Къв си ти, бе? Имам 4. Бах ти смешката. По милост, нали? Да, виждам. Ау. Четвърка по милост. Еми. Ще взема стройка, обаче класната ти. Аре, пиши му четворка, моля ти се. Пиши му четвърка, така, излагация страшна. Кучва ми се. Пичковци. Деба и педалето малко. Деба педалето. Пау. Fuck, бе, брат. Да го направим на маса. Не, 3 пъти на мокета е кинтареса. А? Какви пръх смукачки, брат? Сигурен ли си, че не ти има нещо? Без двете нули, нали? Абе, какви са тези хора? Не ги познавам, бе, брат. Какви са тези хора тука, бе? Ама коя ми познаваш, нали? Сега ще трябва да слагам. Пат. О, това е супер яко. Това е супер яко, бе. Файш. Нищо гледам тук. Байката. Биде, бе. Това е what the fuck, брат. Нали си знаеш работата? А? Знаеш си работата. Вайба. Не, аз друго гледам. Фак, бе, това е яко, е, брат. Underground. Undergrund. Това звучи като на немски, брат. Не. What the fuck, бе? Нищо. Какво се е случило, смисъл, да, факт? Какво ще правим сега? Ще се дадем на
Не искам да знам как ще стане. Няма през тъпо. Защото е матрицата, брат. Аз знам, че... What the fuck, бе, човек? Ама как супер е. Също реално е. Що е? Какво става тук? Нещо бъзка ли ма тази игра? Къде е бил отбор? Какво правят тия хора? Само мога да пусна зоната, обаче, защото хора ми го няма. Абе! Курза майка ти, курза майка ти, Правописът има значение. Oh, you don't say. You son of a... Сей. Какво ще правим сега? Дърва. Точно така. Не знам се аз. Работният ден свърши, тръгвайте си. Добре. То се разби топките. Ставаха на омлет. Мамо, къде е омлет? О, не. Мамо, къде е омлет? Вчера го изядах. А вие също ли сте си слагали транспортира върху ръката и сте си представили, че е бокс? Да, много ясно. Кой не е, брат? Кой не е? Една памна моя клас. Слушаш? Слушай. О, слушам те. Е. О, главата му завляза, хиляка дебил. Значи, някакъв си пред... Си. Да, той и ти си. Абе, двамата сме дебили, както и да е. Значи някакъв си седи на компютъра, нали? И му зарежда някакви проценти. И слага пръста върху лентичката, дед зарежда. Да, някой си. Я в бубата такова, не? Не. И цак се показва от другата страна и там си... О, гуд! Да прецени дали мърда, брат. О, я, wunderbar! Сега ми трябва да се уча немски. Бакик. Ко? Пот. Да, Поп Йоан 3-15. Пот. К. Поп. Поп. О, брат. О, не. Добре, не искаш да знаеш какво видях. Нещо с кора. Заболяма главата, разбира се. От това дед видях. Пратна, да, по скайп. После ще се... Обясняваш, тук си пратим, защото аз ще съм забравен. Да, добре. Много се мисля, че си забравил, нали, тъй леп. Абе, отива в спешъл папката. Викаш Instant. Instant Health. Направо. Стига спами, бе! Животно! Не, бе. Скапли. Направо блядката. Къс. Боли ме главата. Can we flip without you? Виждате какво правим в момента. Вием като кучета. Другия. Брат. Аре да гледаме трева. Ай! Ама тайно. Да, никой не трябва да разбира. Колко струва? 15. 14 евро. Колко
Никой не трябва да разбира. То не е толкова добре. Не става. Не е достойно за спешъл папката. Само за спешъл матката. Вой, човек, Хитлер на коса го направили горкия. На гейта още малко. Чай, че го прати. Защото по-немски, докато ни обяснява нещо, вдига си ръката нагоре, защото Хитлер такова, разбираш. И се хили настрани. Служата се хили, брат. Вой, човек. Яко такова, викам, бабата на Хитлер изчезва. Тази стара лата е 100 години тупи. Това сигурно е майка му. Там. Пака. Пака едно дете. О, главата ми. Още 5 пъти ще кажа, че ма боли главата, да. Видите главата? Много. Колко? Ми... Много. Колко ти една бутилка? Ай, бе. Стига коментира, бе. Стига какво коментираш, бе. Присъл молята, бе. Съдя с... Ще се безкрайно. Безкрайни ли са, бе? Само безкрайни ли са? Когато се саднат. Вие знаете ли, че точно направихме една голяма простата? Да пръдне докато има за разстройство. Кажи ми, че и 20 са хиля като легофрен. Брат. Налива водка там. Спешъл? Да. Казах ти. Налива водка. Беше на майка си сега. Мамо, той налива водка. Да налея водка. Тошко водката. Гошо сливицата. Петранчо Богоев. А? Тошко сливата. Гошо педала. Ако някой ма гледа и е Гошо. Тошко яхнията. Тошко яхнията. Тошко 02. Тошко 02. И майка му. И леля му. И баща му. Главата ма боли. И моята. Потка. Теде. Да, тайде. Стига, бе! Чакайте, аз сега не мога да го измисля как точно трябва да го направим това нещо. Бе! Бе, днеска човек, учителя дето ми по физическо, беше на матча между Шумен и ЦСКА София. Нищо там някакъв съдия, брат, такъв на едно бюро седи. Най-бан човек съм. Знаеки се на го. Стига спами, бе! Той дете не са научи, че не трябва да спами, бе! Майка ти. Аз много си падам по спам. Да, бе! А? Твоята, Какво? бавняк! Ей, Смисъл, what the fuck? чакай, че гледам тук божинката, бе. Цецата,
Веско капитанчето. Какво щастливата? Райко кръвта. Къде е щастливата? Киро наблюдателчето. И най-вече на най-големия треньор. Аз Нали? това мапиона. Гошо смърча. Чеко е. Станислав. Брано. Тихо е, тихо е. Брат, колко часа? Една минута има. Бай ти глупака! Ау, не. О. Божинката направо кърти, брат. Да, бе. Направо кърти тука подиумите, денсингите. Фърля задни салта прави. Ко? Тошко... Ай, не знам. Пешо ракията. Хе-хе. Георги Сливовата. Пуда са борят всички джами дома. Теде. Много расизъм. Ако много расизъм, бе? Само расизъм за тях, бе. Кое? За майка им. За турците ли за кое? За всички. Само българи. Тъжен съм. Пратих ти божинката. За вас не тъжен. Да. Няма нищо тъжно. Той само се трепери. Ау, горкия човек, направо. Направо му завиждам човек. 12 часа. Добре, дами и господа, тук Треп, няма да се треп, треп. раздадем, за жалост. Съжаляваш, че няма да се разделят. Много си лош, бе. Костатко е. Коста, моста. Премахване. Айде, махам, бе, двамата. Премахвай конец. И двамата махнах. Ха-ха-ха. Така, бъгната планка. Бъгната планка, дай, бе. Дай, бе. Дай на бъгнатата планка, бе. Ей. Нейната планка. Нейната лиля. Ау. Само не мамината е планка. Предния клип ти се чуваше адски си. Аз не си чувам. Де я знам. Аре, бе, нали до 12 часа, бе? Чай, да стане Inception, ще пусна клипа на Рафт. Имах 3 дървета, разбираш защо това е Рафт. Ми взе 2. Мижи, брат, я знам. Къде е шибан тура, бе, брат? Ето го ред. Брат, знаеш какво си написал? Написал си Ред Раган. Ред Раган. Да, Еми. Да, Ред Драгон.
Ама трябва да е с две дъта. Как се казва мишката? Не трябва да. С едно да. Ред, Раган. Ами трябва. Сега ще кажа на Ред Раган да си искат авторските права. Там. Що млъкнаме? Смей се. Аз не съм. ФР. Как е? ГЗ. Чакай малко. Ще намаля. Имаме достатъчно въжи, нямаме дърво. Ото виждаме някакво за дърво. Окей. Защо не е лошо? Някакъв такъв. Къде ми е другата чашка? Бах. Много тъжно човек. А? Аз си бях тук. Еми, да... Аутизъм алърт. Пълен аутизъм. Нали? Им намалихте да ти човек. Хипа. Човек, Бах. Намалих ли да ти човек? Хръ. Хър. И така, дай ми го надявам се. Да ви хареса. На мен ме харесва.